Здравейте, на 18 юли вие гледате новините на Евронюс България. Аз съм Бетина Михайлова, да видим какви са водещите теми до този час на деня. Ясна е съдбата на втория мандат. Продължаваме промяната Демократична България, ще го върнат неизпълнен. Подробностите на живо в емисията. Пореден ден продължава борбата с огнената стихия в страната. Десетки къщи изгоряха в пожара в село Воден. Евродепутатите гласуват кандидатурата на Урсула фон дер Лайен за втори мандат начело на Европейската комисия. 35 къщи изгоряха при пожара в ямболското село Воден. 23 пожарни автомобила бяха включени в гасенето. Възстановена е електропреносната мрежа. Огън е гореше отдолу гробищата. И по едно време вече отидахме надолу на дома. И обаче един голям пламък тук. Нашата директорка вика: Минке, давай да отивам къщата да спасим. Дойдех до тук, той нищо не се гледа. Моята внучка вътре се заторила. И я не, бабо, бягай надолу, бягай, бяга лапито надолу. Само един мотор на моя син спасих. Другото всичко гори, всичко. Това беше... Его, още гори, още гори. Буркани, компоти, всичко. Това не беше избичката, тук там банята. И това е. Какво успяхте да вземете? Нищо! Нищо, абсолютно нищо! 245 сигнала за пожари са постъпили за денонощие. 185 от тях са ликвидирани. Това съобщи вътрешният министър Калин Стоянов. Действащите пожари в момента са в област Пловдив, Отец Паисиево и на територията на Ямбол в община Болярово, край село Воден. Сравнително спокойно премина нощта в село Воден. Голяма част от пожара в селото, както и покрай него, е овладян. През вчерашния ден, действително, ситуацията в населеното място беше изключително тежка. Допълнителни трудности създаваше и постоянно обръщащата се посока на вятъра. На терен имаше близо 25 екипа на пожарната, хеликоптер на армията, доброволци, служители от горските стопанства. Хората бяха евакуирани от нас, като тук е добре да се знае, че имаше голяма част от жителите на населеното място, които отказваха да напуснат своите домове и по тази причина бяха принудително изведени оттам. Анализирайки цялата ситуация, ние се обърнахме към нашите съседи от Турция, които реално върнаха жеста, който ние направихме към тях преди година и половина, тогава когато те претърпяха тежкото земетресение. Трябва да знаете, че паралелно с действията в село Воден беше изключително важно да обезопасим съседните села Шарково, Крайново и най-вече село Горска Поляна, тъй като там се намира газопреносна станция Странджа и по мое разпореждане и към момента и през цялото денонощие имаше екипи на пожарна безопасност. Изградени са множество просеки покрай станцията и по този начин ние сме обезопасили. Активирахме и жандармерията конкретно с водометните машини, с които разполагаме и с които реално подпомагахме зареждането на пожарните автомобили с вода. Разговаряхме и с местните хора. Още днес съвместно с кмета на община Болярово и местния кмет ще започне описването на щетите. Двата хеликоптера от Чехия, които ще се борят с пожарите у нас, вече са на летище Пловдив. Помощ е обещана и от Румъния, а тази нощ пристигнаха и 20 противопожарни екипа от Турция. Земеделци също се отзоваха на призива на премиера Димитър Главчев да помогнат в гасенето на огъня в страната. Те ще предоставят тежкотоварна техника. Всеки един от земеделците има пожарна кола, която е, т.е. водоноска, с която може да бъде доставена вода.
това, което е възможно с голяма част от колегите. Ние имаме водоизточници в собствените си бази. Със сигурност имаме и тежка техника, има колеги с багери, но със сигурност имаме всички плугове в базите си, с които могат да се правят просеки и да бъде спрям пожара, когато това е възможно, разбира се, когато не говорим за горски терени. Но така или иначе сме готови по всякакъв начин, както винаги е било през последните години, да участваме и да помагаме. Червен код за много високи температури е в сила и днес в почти цялата страна. Единствено по Черноморието кодът е оранжев. Максималните температури ще са между 38 и 43 градуса. В София около 38. Температурите по морето ще са между 32 и 35 градуса. Изключително високо става рискът от пожари. От пожарната апелират гражданите да бъдат внимателни, да не боравят с огън на открито и да не хвърлят незагасени цигари. В тази връзка от днес е в сила забрана за косене на трева и храсти в цялата страна. Причината са високите температури и повишения риск от пожари при ползването на земеделска техника. Към политическите теми. Няма подкрепа за втория мандат. Това обявиха Продължаваме промяната, Демократична България по повод разговорите с парламентарно представените политически сили за декларацията с законодателни промени за борба с корупцията. От коалицията съобщиха, че ще върнат неизпълнен мандата на президента. Подробностите ще научим сега от Рая Стоянова. Здравей, Рая! Здравейте! Точно така Продължаваме промяната, Демократична България са категорични, че няма да съставят правителство с втория мандат и ще върнат папката на президента Румен Радев празна. Това се случи след като вчера те се срещнаха с почти всички парламентарно представени групи, освен ДПС, но така и не намериха подкрепа. Нека да чуем още. Аз искам да благодаря и на президента, който ни даде възможност да проведеме тези разговори и да тестваме дали в 50-то Народно събрание има воля да се справим с най-големия проблем на България в този момент, и това е корупцията и всичките зависимости. Няма да злоупотребяваме с времето и затова сме готови да върнем обратно мандата в първия удобен за него момент. Няма никакъв смисъл в момента да обсъждаме какво ще се служи в хипотетична ситуация. Нека да се връчи третия мандат, нека да видим кой ще бъде носителя, нека да видим какво ще бъде предложението. А в кулари коментарите не закъсняха. Станислав Балабанов от Има такъв народ нарече Демократична България, ще цитирам, заложници на болните амбиции на Кирил Петков. Има такъв народ, се целят в третия мандат, това още заяви той. А другата основна тема в кулуарите, това са пожарите. Според Делян Пеевски, държавата гори и трябва да се събере председателски съвет, за да се вземат решения какво ще се случи. Нека да чуем още. Хората в момента, които им горят къщите, дали се вълнуват от това кой е носител на мандата и кой залага цялата държава заради политическото си его в момента? Не, същите тия хора трябваше да дадат алтернативи. Те скриха зад фрагментираните си партийни избиратели. За първи път видяха разум в представителите на Демократична България в парламент, което ме учуди и изненада приятно. В крайна сметка те са заложници в момента на болните амбиции на Кирил Петков. Виждате, че на Кирил Петков му се ходи на избор. Смятам, че е редно ДПС ще го внесе след малко с предложение до председателката на парламента да има председателски съвет, където да поканиме отговорните министри, да видим какво има нужда държавата. Ако трябва корекция на бюджета, да направи предложение Министерски съвет, да се купат хеликоптери, да се отпуснат средства за районите за обезщетение. Видяхте, вие го отразихте по телевизиите. Чудовищно е положението. Изгоряли къщи, хора бедстват. Държавата трябва да си е на мястото. Да, аз мятам, че вчера правителството си беше на мястото. Премиера, вътрешния министър, военния министър, хората работиха, но нямат нищо, с което да работят. Двете теми в кулуари засегна и лидерът на Възраждане Костадин Костадинов. Той поиска оставката на служебния премиер Димитър Главчев, както и на вътрешния министър Калин Стоянов, защото няма достатъчна реактивност за пожарите в страната. Той заяви, че отиваме на нови избори. Това е от тук, колеги. Информация на Рая Стоянова. Благодаря ти.
Комисията за защита на потребителите разпореди изтегляне от пазара на опасни вейпове с форма на детска играчка. Причината е, че те могат да представляват сериозна заплаха за здравето и безопасността на потребителите. В решението на комисията се посочват конкретни марки и модели на вейповете. От днес търговците трябва незабавно да организират изтеглянето от пазара на вейпа Tiger Pot с форма на детска играчка и с различни аромати и изображения на плодове. Десетият Европейски парламент ще гласува нов председател на един от най-висшите си изпълнителни органи. Урсула фон дер Лайен ще се бори за втори мандат на позицията. Но в деня на гласуването много евродепутати все още не са решили дали ще я подкрепят. Подробностите от специалния ни пратеник в Страсбург, Камелия Колева. Здравей! Здравейте от Страсбург. Важен ден е днес в Европарламента. Тук ще се гласува кандидатурата на Урсула фон дер Лайен за втори мандат начело на Европейската комисия. Въпреки изразеното проевропейско мнозинство, което вече се очертава тук в Европарламента, вота в полза на фон дер Лайен далеч не изглежда сигурен. Защото гласуването на кандидатурата идва само ден след като Съдът на Европейския съюз постанови, че комисията не е предоставила достатъчно обществен достъп до информация по договорите за закупуването на ваксините за коронавирус, сключени с фармацевтичните компании по време на пандемията. Дали това ще окаже някакво влияние по време на гласуването, предстои да разберем. А иначе фон дер Лайен се нуждае от 361 гласа на общо 720-те евродепутати, които са през този мандат за одобрение на кандидатурата си. Ако не успее да ги получи, на първи тур, втори тур няма да има. Европейският съвет трябва да предложи нова кандидатура в рамките на месец. Припомням, че първия си мандат Урсула фон дер Лайен взе само с 9 гласа над необходимите. Ако бъде избрана днес, тя ще се върне на поста председател на Европейската комисия за следващите 5 години. Иначе по-рано през деня в своето изказване пред членовете на парламента, тя очерта своята визия и планове като председател на комисията за следващите 5 години. В няколко точки представи приоритетите си, които се въртят около нов европейски просперитет. В планът, който представи накратко, се казва, че се търси начин да бъде улеснен бизнеса и да се задълбочи единният пазар, да се намалят цените на електроенергията, да се поставят научните изследвания и иновациите в центъра на основата на европейската икономика, да се увеличи производителността с помощта на цифрови технологии. А какво ще решат евродепутатите след тайно гласуване, ще разберем след няколко часа. Камелия Колева от Страсбург, благодаря ти. Президентът на Съединените щати Джо Байден даде положителна проба за коронавирус. Той изпитва леки симптоми на инфекцията. Не е ясно къде и кога президентът се е заразил с болестта. Диагнозата е поредната спънка, с която се сблъсква президента след неуспешния си дебат с бившия президент Доналд Тръмп в Атланта миналия месец. От Белия дом заявиха, че Байден ще се самоизолира в дома си в Делайър. Остават по-малко от две седмици до най-голямото международно спортно събитие в света – Олимпийските игри. Въпреки неотдавнашните необичайни дъждове, които повишиха нивата на замърсяване, властите остават уверени, че река Сена ще бъде готова да приеме състезания по плувен маратон и триатлон. До Олимпийските игри в Париж остават по-малко от две седмици, а над тях витае един въпрос. Ще бъде ли река Сена достатъчно чиста, за да могат спортистите да плуват в нея? Триатлонът и маратонът са планирани да се проведат в Сена. Там плуването обаче е забранено от повече от век. Въпреки усилията на града да почисти отдавна замърсената река, през последните седмици водата е била тествана като опасна. За да почисти реката, Париж инвестира 1,4 милиарда евро в изграждането на инфраструктура, която да улавя повече дъждовни води. Целта е реката да бъде чиста не само за международното спортно събитие, но и за парижани през следващите години. Проблемът в Париж и река Сена е подобен на този в много по-стари градове. Те разполагат с така наречената смесена канализационна система, която представлява единна тръбна мрежа, по която се отвеждат както дъждовните, така и отпадните води. При силни или продължителни дъждове капацитетът на тръбите се достига, което означава, че необработените отпадъчни води се вливат в реката вместо пречиствателна станция.
Група за мониторинг ежедневно изследва водата в реката, като през последните седмици резултатите показват опасни нива на бактерията Е. коли. Организаторите заявиха, че ако проливните дъждове повлияят на реката по време на игрите, триатлонът вече няма да включва плувна част. А състезанието по плувен маратон ще бъде преместено на морския стадион в друга част на града. Но организаторите остават оптимисти, че по-сухото и слънчево време ще позволи на събитията да се проведат по план. Природонаучният музей в Лондон се здоби с нов експонат. Динозавърът Ферн е поставен в градините близо до сградата. Статуята е с дължина 22 метра и датира от преди 150 милиона години. Природонаучният музей в Лондон допълни експозицията си от динозаври с най-новия си обитател – диплодока Ферн. Бронзовият му скелет е поставен пред входа на музея. Статуята е излята по формата на динозавъра Дипи, който също е един от експонатите. Оригиналният скелет се намира в Питсбърг, Съединените щати. Диплодокът е голям тревопасен. Този е дълъг 22 метра и достига широчина 4 метра в областта на бедрата. Това е едно от най-големите животни, които някога са ходили по земята. Живял е по време на юргския период, т.е. преди около 150 милиона години. Обикалял е редом с други познати динозаври, като стегозавъра и алозавъра. Учените са избрали името Ферн, защото в новия си дом динозавърът е заобиколен от папрати, които преди 150 милиона години би ял. Той е поставен в една от градините за обикалящи музея. Тя представлява времева линия на историята на Земята. Изложени са както еволюцията на животинските видове, така и на скалните и растителните. Позицията на диплодока е централна и всеки преминаващ може да го види. Идеята е да използваме входа и градините на музея по начин, който да накара хората да започнат да се замислят за това, което има вътре. Вместо да се разхождате през обикновена поляна, вие се отправяте на пътешествие във времето. Това ви кара да се замислите за тези исторически концепции. Когато преминете градините, ще се вдъхновите по начин, който ще ви позволи да извлечете повече от експонатите в музея. Посетителите ще могат да влязат в градините и да се срещнат с Ферн от 18 юли тази година. За посетителите на морското крайбрежие на Хърватия, плажовете и историческите крепости традиционно са основните атракции в региона. Един по-малко известен и отдалечен център за рехабилитация на хищни птици обаче се оказва популярна дестинация за хиляди туристи. Резерват в Хърватия се грижи за ранени и болни хищни птици. След като се възстановят напълно, служителите ги пускат обратно в природата. Центърът се намира близо до град Шибеник. Той е създаден от доброволци и е обект на нематериалното културно наследство на ЮНЕСКО. Моята работа е да подготвям птиците за самостоятелен живот в природата. Хората ме описват като говорещия с птиците. Не е точно така. Аз ги подготвям за завръщане в дивата природа. Това е сложна задача. Една птица трябва да се страхува от хората, да се научи да се храни сама и да стане добър летец. Моята работа е да направя всичко, което е по силите ми, за да й дам шанс да оцелее в дивата природа. През лятото центърът е отворен за посещения. Гостите могат да научат повече за хищните птици, да ги поддържат и хранят. Всяка година центърът се грижи за около 180 екземпляра. Има и постоянни обитатели, които по различни причини не могат да оцелят в природата. Те демонстрират на посетителите различните навици и умения на своя вид. Презентацията ни хареса, да видиш птиците отблизо беше красиво. Това не е просто зоологическа градина, а място, където помагат на животните да се възстановят и да се върнат в дивата природа. Наистина интересно и по-различно от повечето туристически забележителности край морето. Екипът на центъра включва ветеринарни лекари, експерти и ентусиасти, които да помагат в грижите. В началото центърът е бил изцяло финансиран от входната такса за посетители. Преди повече от 10 години обаче, хърватското правителство започва да финансира дейностите на резервата. А у нас отбелязваме 187 години от рождението на Васил Левски. Честванията в родния му град Карлово започнаха с тържествена света литургия в храма Свети Николай. По традиция след това местните хора и гости от цялата страна поднасят цветя пред гроба на майка му Гина Кунчева. Градът днес посреща и участниците в националния туристически поход по стъпките на Апостола, а кулминацията на тържествата е вечерта, когато на площада с името на Васил Левски с тържествен митинг заря ще засвидетелстваме 187 години от почитта си към неговото дело.
Така емисията не завършва. Още информация на нашия сайт euronews.bg. От мен и целият екип. Приятен ден!